Мухата ще кърти. Ще лети както никога до сега. Лятото на Санчака супер много ще се клепа. Звучи добре, обаче има неща, които ме притеснят. Като се разбирахме, нищо не каза. Това беше преди една седмица. Добре, говори направо. Не съм сигурен дали можеш да подсигуриш нещата така, както го правеше Денис. Много по-добри ще са. И качеството на тая муха, то хубаво ще летят, ама само да не полетят към небето, защото и за такива слухове чух. Кой говори тия неща? Нали знаеш, че тия слухове са, за да ме избутат от бизнеса? Слухове истина, не мисля да рискувам. За сега съм пас. Ти си пас, ама. Добре. Но ако си тръгнеш сега, офертата отпада. Другия път, като ми звъннеш, цената за теб ще е двойна. Ще рискувам. Бела съм. Бела юначе. Не! Цела съм. Света огрела. Ела ли сега, моето момиче? Виж ги тия, бе! Сестрице, не смея. Мълчи. Мамицата им! А Карди, ти ли си, бе, пич? Остава, момчета, ще блъскате ли? Държи ме форма, знаеш как е. Виждате ли схемите? Ти ще кажеш. Чух, че стопал излизате. Правилно се чул. Стана много мръсно. Ай сега. Нали се сещаш, като почна да пестят и да тъпчат стоката с глупости? За кого говориш? Радо Андреев. Вся работа сам е скапал мухата. Кажи често. Много хора се оплакаха и не знам дали ще повторят. Айде, момчета. Лека тренировка. Аре, бе, къде е това мръсно копане? Добре, що терцата? Бати дребната рига. Знам, обаче ми дължи услуга. 5 улици държи на кръст, газа си скъса, не може да продаде такова количество. В момента не е важно как, какво и къде. Важното е да шитнем тази дрога. Какво става? Къде е терцата? Шефа е зает, ще преговаряте с нас. Говорката не е с вас. Звъни му още сега и му кажи да дойде веднага, защото имам оферта за него. Така де, затова съм тук. Радо, моля те, обадил се на това да разкара тия мишоци и си довлече дебелия задник, че... Ти май нещо не зацепваш. Шефа не иска се вижда с тебе, защото париш човек. Целият град знае, че кухите те дебнат и никой не иска да изгори покрай тебе. Така че или правиш бизнес с мене, или отиви да пиеш некъде фрешче. Разбрах. Страх ви да се срещате с мене. Еми, явно няма какво да се направи. Само едно нещо всъщност. Казвай! Да.
Никой не ми отказва среща и никой не ми праща мишоци, вместо да дойде сам. Разбрали? Купелец, да няма тегли нощ сега. Айде. Стига. Хей ти! Имаш ли уменията, знанията и смелостта да бъдеш следващия най-добър млад шофьор на България? Не губи време и го докажи на mladшофьор.bg. Ето няколко бързи съвета как да се предпазиш от коронавируса. Нека не прекрачваме червените линии и да стигнем до училище и обратно вкъщи, без да застрашим близките си. Носи маска. Стой на разстояние от другите в автобуса. Ползвай дезинфектант и мий ръцете редовно. Ако времето позволява, разходи се пеша до училище. И не забравяй, COVID-19 все още не е във ваканция. Една кампания на Съюза на българските автомобилисти, Български червен кръст и Международната автомобилна федерация. Хей ти! Имаш ли уменията, знанията и смелостта да бъдеш следващия най-добър млад шофьор на България? Не губи време и го докажи на mladшофьор.bg. Ето няколко бързи съвета как да се предпазиш от коронавируса по празниците. Нека не прекрачваме червените линии и да стигнем без да застрашим близките си. При температура или други симптоми остани вкъщи. Проветрявай автомобила си често. Дезинфекцирай автомобила след всяко пътуване. Избягвай области с повишен брой заразени от COVID-19. И не забравяй, COVID-19 няма да почива по празниците. Една кампания на Съюза на българските автомобилисти, Български червен кръст и Международната автомобилна федерация. Слушай, тази реклама е по-важна и яка от другите. Тя ще те доведе на mladшофьор.bg, а там търся най-добрите млади шофьори. Подготвил съм ти много изпитания и мега готините награди. Толкова мога да ти кажа тук, времето ми свърши. Чакам те на mladшофьор.bg.